Понеделниците са смачкани, вторниците тегави, средите средни. Мания ми и четвъртъци има. Ужас! Бързаме изнервени през сивия град. Овъртолени в проблеми и проблемченца. Така е. Какъв е живот? Трябва ти обаче и малко цвят. Цветни случки, цветни хора. Да го оцветим този живот малко. Затова и в най-смачкания понеделник, и в най-тегавият вторник, и в най-средната сряда погледни в правилната посока и ще откриеш, че светът е цветен. И ти самият цвят носиш. Цветове винаги ще има за тези, които искат да ги видят. Театър Артвент. Цветното място за театър в София.